Добър ден, уважаеми колеги! Днес ще проведем смесено заседание на три от комисиите, постоянните комисии на Общински съвет по море. Имам кворум в залата, поради което давам началото на заседанието. Предоставени са за разглеждане няколко докладни записки, първата от която е докладна записка под номер 875 от Иван Алексиев, кмет на община Поморие, относно одобряване на годишен план за ползване на дървесина от горски територии, собственост на община Поморие и стопанисвани от общинското предприятие. Като проекторешението е да приемем обемът на годишно ползване на дървесина през 2026 година, собственост на община Поморие, да е в размер на 5026 кубически метра стояща маса дървесина или 4784 кубически метра лежаща маса дървесина и да одобрим годишен план за 2026 година съгласно приложението към докладната записка. Като втора точка да дадем разрешение за добив и продажба на дървесина по ценоразпис от горските територии общинска собственост, чрез добив и продажба на широколистна дървесина, асортимент дърва за огрев на структурните звена на община Поморие и за местното население, по цени, които са утвърдени от Общинския съвет, да се предоставят 4552 кубически метра лежаща маса дървесина, чрез добив и продажба на строителна широколистна дървесина, като асортимент това са трупи и технологична дървесина на физически лица и юридически лица, пак по цени утвърдени от нас от Общинския съвет, 102 кубически метра, лежаща маса дървесина, и на трето място 130 кубически метра лежаща маса дървесина. Това е иглолистна такава, която също да бъде предоставена чрез добив и продажба. Някой желае ли да вземе становище, да изрази мнение? Считам, че приемаме проекта за решение, така както е предложен от вносителя. Следващата докладна записка е под номер 892, отново от Иван Алексиев, кмет на община Поморие, относно допълнение към програма за управление и разпореждане с имоти собственост на община Поморие за 2025 година, като от нас се иска да разрешим продажба на земя частна общинска собственост на собствениците на законно построена върху нея сграда по реда на член 35, алинея 3 от Закона за общинската собственост, а именно 837 квадратни метра с посочен поземлен имот в село Горица. И на второ място част от имоти или така нареченото ликвидиране на собственост. Това са 5 квадратни метра от 1117 квадратни метра в село Горица с посочен имот и 22 квадратни метра от 1891 квадратни метра в идеални части, отново в село Горица с посочен поземлен имот. Някой желае ли нещо да сподели, да вземе становище, да изрази становище? Няма. Считам, че приемаме така внесения проект. Следващата докладна записка е под номер 893, отново от Иван Алексиев, кмет на община Поморие, относно разпореждане с имот частна общинска собственост. Става въпрос за тези два предни имота, които споменах в село Горица, а именно 22 квадратни метра от 1891 квадратни метра. Подробно са посочени имотите. Следващия имот, т.е. следващата част в решението е 5 квадратни метра от 1117 квадратни метра, отново с посочен имот. Посочени са и със собствениците. Конкретизирано е само да обявят цената. За първия имот от 22 квадратни метра е определена цена 1170 лева, без ДДС, или това е равностойност на 598 евро и 21 евроцента. А за следващите 5 квадратни метра е определена цена 255 лева без ДДС или равностойност на 130 евро и 38 евроцента,
като на втора точка да възложим на кмета на община Поморие да издаде и заповед и изключи договор за покупко-продажбата в изпълнение на приетото по точка първа. Някой желае ли да... Да, господин Янушев, заповядайте. Благодаря, господин председател. Уважаеми колеги, уважаеми господин Алексиев, уважаеми представители на администрацията, аз смятам, че докладната записка трябва да бъде подкрепена. Една забележка имаме ли, не знам как да го определя, може би препоръка. В заявлението виждам, че е подписано от всички съсобственици, но не е уточнено при какви квоти искат да придобият от съответните имоти, идеални части на общината. Смятам, че с оглед да се избегнат евентуални спорове между тях, които биха могли да въвлекат Общинския съвет или кмета като страна по договора, това обстоятелство следва да се изясни. Това е в интереси на самите заявители, тъй като нямаме 8-9-3 докладната записка, тъй като нямаме казано нещо в самата докладна. Благодаря. Да, и аз така мисля, че след като не е упоменато, би трябвало да се счита, че са равни квотите. Господин Янушев, вие извършихте ли справка дали са собствениците с еднакви квоти по отношение на обекта, който притежават? Не, но за мен този въпрос няма отношение, защото те може да имат отделно съгласие по въпроса на съсобствеността, която искат с общината да прекратят. И вътрешните им отношения е хубаво да бъдат отразени в договора между тях и нас, от гледна точка на това, че може някой да е получил повече по друга сделка, а не само по наследство, и това да се отрази в последващото придобиване на общинската собственост. Да речем, да не вземат по 1/7 или колкото са, един да вземе половината, другите да вземат по там съответната припадаща са част. Това става въпрос за 5 квадратни метра. И за 5 и за 22-та. Това е аналогично, да. Те са... Аз предлагам юриста на Общинския съвет да вземе отношение. Да, най-удачно, това да се изясни. Сега аз подкрепям господин Янушев. Това е хубаво да се изясни този факт, но за да не се спъва процедурата и да се движим напред в нашата работа, да не правим една крачка назад, смятам, че трябва да подкрепим докладната така, както е внесена от вносителя. А при извършване на самото разпореждане, така или иначе, в окончателния договор се изяснява действителната воля на страните по него и там, разбира се, и най-вероятно ще бъдат конкретизирани при какви квоти те придобиват собствеността. Смисъл такъв, че ние не сме материално компетентни да изясняваме вътрешните отношения между страните, когато те не са ги заявили с самото заявление, нали, някакви конкретики не са ни дали. И затова смятам за по-правилно да се придвижи докладната записка напред, с евентуално, нали, с наша подкрепа, а това се извърши при съставяне на окончателния договор. Разбира се, как пак казвам, правилно е становището, нали, и адмирации за колегата Янушев, че задълбочено, нали, ги преглежда нещата, но в случай, че те не са оказали конкретни квоти, ние нямаме механизъм, с който да ги задължим, тъй като се предполага, че при неоказването на квотата те придобиват в равни квоти. Благодаря. Желаете ли да... господин Янушев, заповядайте за отговор. Благодаря, господин председател. Аз именно за това започнах с идеята, че трябва да се подкрепи докладната, въпреки това несъвършенство. Просто отбелязвам за нас да се знае и хубаво да залегне в нашата практика, а и в практиката на администрацията, тъй като се очаква от нас да дадем съгласие за разпоредително действие. Размера на собствеността на всеки един от придобиващите е съществен елемент от такъв договор. И за напред е хубаво просто да го има и самата администрация да го знае, за да се управляват правилно очакванията на самите заявители. Това е. Иначе аз ще подкрепя докладната. Благодаря. Желаете ли да дадем възможност на юриста да вземе становище по докладната? Здравейте. Да, прав сте по принцип, но не
мисля, че е пречка в момента и така да се вземе решение. Още повече, че назад във времето докладните са били по този начин, с такива решения. Не сме имали до сега каквото и да е оспорване. Благодаря. Така. Значи, обединяваме се към становището, че приемаме докладната и проекта за решение такъв какъвто е, но за напред евентуално вносителите на докладните да имат в предвид. Следваща докладна записка под номер 8894 от Иван Алексиев, кмет на община Поморие, относно допълнение към програмата за управление и разпореждане с имоти собственост на община Поморие за 2025 година, като от нас се иска да приемем допълнение към програмата за управление и разпореждане на имоти. Посочени са 5 имота. Това ставаше въпрос вчера, доколкото си спомням на заседанието на комисиите, че става въпрос за тези нови пътища, които евентуално пътните връзки, да. Които пътища вече стават общински, а не са от държавната пътна мрежа, националната пътна мрежа по-скоро. Посочени са с всички номера и технически характеристики в самата докладна. Някой желае ли да вземе становище? Не виждам. Така, приемаме и този проект за решение. Следваща докладна записка под номер 895 отново от Иван Алексиев, кмет на община Поморие, относно даване на съгласие за поставяне на преместваем обект по член 56 от ЗУТ в поземлен имот с посочен идентификатор в района на село Бата, община Поморие. Вчера аз не изразих забележка, а така становище. Всъщност от нас се иска, нали, да дадем съгласие като ползвател на фирмата да постави преместваеми обекти. Предоставени са необходимите материали, но все пак давам думата на вносителя да разясни по отношение на техническата грешка, която се е получила в заявлението и пълномощното. Благодаря, господин председател. Уважаеми дами и господа общински съветници, както каза господин Анестиев, вчера той постави няколко въпроса. Грешката в номера е от страна на самия заявител, иначе така е отразена в докладната идентификатора, е верния номер на имота. Тук е и госпожа Чухлева, отдел общинска собственост. Нали така, госпожо Чухлева? Да, т.е. в докладната правилно е записан идентификатора на поземления имот. А относно становище на главния архитект, то е предоставено на председателя на комисията господин Анестиев. Има такова становище от главния архитект, но до кмета на общината, защото цялата преписка, която е входирана в администрацията, е за искане за разрешение за поставяне от страна на главния архитект на община Поморие, което от нейните компетенции, от нейната компетентност. Извинявам се от нейно име, но е на лекар архитект Дечева и помоли, ако може да има час. Затова ви докладвам аз, иначе тя лично ще да ви докладва. И в това становище, което е пуснала до мен, накрая пише предвид гореизложено, тя изписва фактологията, съгласно член 11, алинея 1 от договор Д65 от 11 май 2012 година за учредяване на право на ползване върху горски фонд общинска собственост, предлагам преди издаване на разрешение за поставяне на преместваем обект по член 56 от ЗУТ да се извърши административна процедура по даване на писмено съгласие от собственика на поземления имот. И е цитиран номер на имота. А собственик на поземления имот е Общинския съвет. Тоест, ние искаме едно принципно съгласие, за да стартира процедурата и в тази връзка си има коректно подадено заявление до главния архитект от фирмата със съответното пълномощно, кой представлява фирмата. Тоест преписката е пълна, а ако вие дадете съгласие, тогава главният архитект си процедира разрешението за поставяне. Ако обаче дадете отрицателно становище, тя тогава връща преписката на юридическото лице с
съответното решение, че собственика не дава съгласие. Това е. Затова не е сложена преписката тук, защото от вас се иска едно принципно съгласие. Дали сте съгласни в територия горски фонд да бъде поставен преместваем обект? Отговорът е да или не. Нищо друго. Да. Благодаря на кмета. Да, благодаря. Уважаеми колеги, аз считам, че това е само една административна процедура по даване на съгласие. Наистина на този етап не са необходими изготвяне на кой знае какви технически документации, поради което виждам, че е приложена тук някаква легенда. Става въпрос за две малки сгради, като преместваеми обекти. Всички знаем, че фирмата е ползвател за дълъг срок от време. Мисля, че до 33-та година ли беше правото на ползване, ако не се лъжа. И твърде така необходимо им е евентуално да бъдат поставени тези обекти. Аз лично считам, че можем да се обединим около факта да дадем разрешение за поставяне на тези обекти. Някой друг желае ли нещо да изрази друго становище? Няма. Така приемаме проекта за решение, така както е предоставен. Следваща докладна записка от Валери Георгиев, директор на Общинското предприятие СОИ, относно провеждане на публично оповестен явен търг за отдаване под наем на имоти общинска собственост, разположени в търговските зони за разполагане на преместваеми обекти и павилиони на територията на община Поморие. Като от нас се иска да дадем съгласие да се проведе публично оповестен търг за отдаване под наем на обектите, които са посочени в самия проект за решение. Те не са малко. Колко са? 8-9 обекта са. Посочени са и размерите. На началните размери на месечната наемна цена. Някой желае ли да вземе становище? Тая доклада няма. Да, заповядайте. Благодаря. Само един кратък въпрос. Прави ми впечатление срокът, за който ще бъдат отдадени 9 години. Ако не бъркам, до сега винаги е било максимално 8 години. Има ли някаква причина сега да е такъв срок? Дали терени, дали други обекти, мисля, че винаги е било 8 години. Да, преценихме този път да го пуснем за 9 години, както прецените. Защото някои от ползвателите, това са павилиони, които не са наша собственост, даваме терени, изявиха това желание. Така че... Да разбирам, че това е само питане, нямате предложение за промяна на срок. Значи, приемам, че се обединяваме към проекта за решение. Да. Следваща докладна записка е под номер 8902 от Иван Алексиев, кмет на община Поморие, относно определяне на активите частна общинска собственост, които подлежат на задължително застраховане. Знаете, колеги, че съобразно нормативната база в Република България определени активи, които са общинска собственост, трябва да бъдат застраховани. Има приложение, списък на активите, има отчетни стойности, както в евро, така и в лева. Някой желая? Да, уважаеми господин Янушев, заповядайте. Благодаря. Само ме интересува тук да получа едно пояснение за тези стойности, за тези суми, които се предстои да се плащат. Очаква ли се да се прави актуализация на бюджета или не? Честно да ви кажа, не го разбрах въпроса. Да го повторя тогава. За сумите, които се очаква да се заплатят за застраховане... Аз го чух, но не го разбрах. Предвидени ли са суми в бюджета за... Предвидени ли са суми за страховки в бюджета? Просто това ми е интересно. Дали са... Или ще бъдат в... И аз така като нищо не разбрах. Кое да е предвидено? Нали предстои да бъдат застраховани. За застраховането се плаща застраховател на премия. Естествено, да. Така. И аз питам дали са предвидени в бюджета или се очакват да влязат като актуализация. Това ме интересува. Нищо повече. Сега вие четете ли докладната? Това, че е пред очите, дали я четете? Говорим за задължително застраховане през 2026 година. Ако вие одобрите тези обекти,
Затова има предварително изпълнение, защото ние работим по бюджета на община Поморие за 2026 година. Ако вие одобрите тези обекти, естествено, че ще бъдат заложени в бюджета. Ако обаче вие не одобрите тези обекти или отпадне някой обект, само това, което одобрите, ще бъде заложено в бюджета. Тук става въпрос за 2026 година. Това са предварителни неща, подготвителни за изработването на бюджет 2026 година. Сега сме 20 ноември 2025 година и не правим никаква застраховка, за да правим актуализация. Те са застраховани за 2025 година. Колеги, само и аз искам да уточня. Винаги практиката е била такава. След като предстои изготвяне на бюджета за 2026 година, затова се иска предварително съгласие от администрацията, да може да ги заложи в бюджета за 2026 година. А не, че сега трябва да се плащат тези суми и да правим актуализация на бюджет 25-та. Аз може би съм се подвел по предварителното изпълнение, което е заложено. Може би целта му не е да се плаща, а да влезе в срока за изготвянето на съответните усилия по бюджета. Благодаря. Да, това обясних и затова казах, че не разбирам въпроса. Аз го чувам, но не разбирам какво питате. Защото заради предварителното изпълнение, така просто ми стана интересно дали се налагат плащания, защото го давате. Тогава задайте въпроса, защо е това предварително изпълнение. Да, изяснихме го. Благодаря ви. Окей, благодаря. Да. Така, други мнения някой желая ли да изрази по тази докладна записка? Не виждам, значи приемаме проекта за решение така, както е предоставен. Следващата докладна записка е под номер 8903 от Иван Алексиев, кмет на община Поморие, относно разпореждане с имот частна общинска собственост. Тук става въпрос за имот, който беше преди малко обявен по отношение на програмата, а именно за продажба на 837 квадратни метра в село Горица. Само да видя сумата обаче. Сумата е 38 500 лева без ДДС, или това е равностойност на 19 684 евро и 74 евроцента за придобиване правото на собственост. Тук е от двама човека. Някакви въпроси? Да, заповядайте, господин Нушев. Аналогично на докладна записка 893, моля и тук да се имат предвид същите съображения, които изказвам. Размера на придобиването, съществен елемент от съгласието, затова моля да се изяснява в хода на решаване на тия приписки. Иначе смятам, че докладната записка, с която се предлага проекта за решение, следва да бъде подкрепена. Благодаря. Благодаря ви. Да. Заповядайте, госпожо Арнолдова. Значи, колеги, аз тук много не съм съгласна с въвеждането на този нов принцип на работа, да се оказват тези неща, които касаят частния интерес на заявителя. Значи имаме етичен кодекс, в който вече сме го приели и член 3 казва, че общинският съветник е длъжен винаги да защитава обществения интерес и да го поставя над частния такъв. Затова ние не можем да изискваме от хората да ни оказват частния си интерес в заявлението. Това може да стане едва в напредване на процедурата и пак казвам, при съставяне на самия договор, с който се разпореждаме. Но ние сега предварително да изясняваме волята на заявителя, вътрешните тяхни отношения като съсобственици, мисля, че това не е правилно. Благодаря. На първата докладна не взех отношение, но на втората искам да взема. Защото това, което каза госпожа Арнаудова, смятах да кажа същото. От вас се иска принципно съгласие. Тук има толкова много юристи. Господин Янушев е юрист. Ние засягаме частния интерес. Като казвам ние, в случая вие. Да. Ама нали, да не се делим ние и вие, но в случая вие засягате частния интерес. Хората искат принципно съгласие от вас, дали сме съгласни, т.е. вие дали сте съгласни да се изчисти дадена със собственост. Оттам нататък, те как ще се делят дяловете, не е проблем
и ангажимент на Общинския съвет. След вашето решение, когато дадете принципно съгласие, преписката постъпва в Общинска администрация и се сключва договор. И там вече хората си представят съответните документи, кой каква част има и договора се сключва от кмета на общината. Вие искате да въведете една практика, която тя не е първо правилна и второ закона не ви дава тези правомощия. Не знам какво е това неистово желание да отнемете функциите на администрацията, само че в една определена част, а другите функции, контролни и така нататък, не искате да ги поемете. Не дейте се подлъгва по това нещо, пак казвам, не съм юрист, но това е погрешно и само затормозява работата на Общинския съвет. Да, защото вие ще взимате... Значи, ако мислите, че ние ще тръгнем да проверяваме преди вашето решение, няма докладната, ние пак ще се вкарваме така. Тогава, щом държите това да се случи, вие трябва да спрете докладната, да си изискате документи от съответните страни, да ги проверявате, така, и на някакво последващо заседание да взимате решение. Само, че ви по този начин спирате съответните намерения на хората. Или не ги спирате, ги забавяте във времето. Не знам защо е това желание да се вкарва тази бюрокрация точно в Общинския съд, който е с други функции и друга цел създаден. И е записано ясно в закона. Благодаря ви. Така. Господин Нушев, желаете ли да вземете? Да, заповядайте. Не. Добре, благодаря. Колеги, обединяваме ли се към становището да приемем проекта за решение? Приемаме го. Следващата докладна записка е под номер 8905. Това е заявление, всъщност докладната записка от Иван Алексиев, кмет на община Поморие, относно заявление на ловно-рибарско дружество Гларус, град Поморие, като проекта за решение Общинския съвет да отмени свое решение 397 от 31 януари 2025 година, с което сме дали съгласие за стартиране на процедура за изграждане на аклиматизиран двор за разселване на дивечи елени на свобода с площ 25 декара в посочен имот в землището на село Бедово. И на следващо място, понеже е входирано ново заявление от ловно-рибарско дружество Поморие, да дадем съгласие или да не дадем съгласие по отношение на стартиране на процедура отново за изграждане на климатизиран двор за разселване на дивеч на свобода с площ 25 декара в същия имот. Като тук, доколкото ми стана ясно от материалите по преписката, ние сме дали възможност за изграждане на такъв двор на еднолично дружество с ограничена отговорност, само че по законно установения ред трябва самото дружество да изпълнява определени функции, които това специално не изпълнява, и по този начин да дадем разрешението на ловно-рибарско дружество Гларус в град Поморие. Мисля, че стана ясно и от докладната. Ако кмета иска нещо да вземе някакво становище по отношение и разрешение. Ето, тази докладна подкрепя предните ми доводи, защото ако ние, инвеститора, в случая това е еднолично дружество, иска да направи аклиматизационен двор, подава си заявлението, вие давате принципно съгласие, получава го и той си стартира процедурата. И накрая, стигайки до Министерството на земеделието, там за съответното разрешение, му се отговаря, че по разпоредбите на член 8 алинея 5 от Закона за лова и опазване на дивеча, разрешението може да бъде издадено само на юридическо лице, стопанисващо дивеча, в случая ловно сдружение. Ако това, което вие вкарате като практика на предните докладни, ние трябваше всичко това да го направим, преди да внесем докладната, да загубим 3 месеца и да установим, че едноличното дружество няма право на това нещо. То не е наша работа. Това е частен интерес
и ние даваме принципно съгласие, оттам нататък инвеститора или който е, си защитава частния интерес. Това се иска от нас. Ние, вие, нас. Това се иска от нас. Инвеститорът е загубил 3 месеца, защото не си е прочел закона като хората или не си е проверил процедурата. Ние не си губим времето, защото защитаваме обществения интерес. В един момент той не отговаря на условията, оттегля си заявлението и процедурата почва от начало пак с едно принципно съгласие. Това е. Благодаря. Колеги, 2 са възможностите пред нас да дадем или да не дадем своето съгласие. На вчерашното заседание, смесено заседание на комисиите, беше прието да дадем съгласие. Съгласен? Някой? Да, отменяме предното решение, дали да дадем или не дадем съгласие, но то едното е свързано с другото. Естествено, че приемаме проекта. Проекта с дава съгласие. Приемам, да. Благодаря ви. Следващата докладна записка е под номер 8913 от Иван Алексиев, кмет на община Поморие, относно сключване на договори с ползватели за полски пътища. Всички сте наясно тук, че става въпрос за ползватели, собственици на различни имоти, през които минават полски пътища, попадащи в масиви за ползване. Цената е 45 лева на декар или евровата стойност е 23,01 евро на декар по централен курс на БНБанка за година и същевременно да се даде предварително съгласие за предварително изпълнение на решението. Някой желае ли да вземе някакво становище, мнение? Няма. Приемаме така представения ни проект за решение. Следващата докладна записка е под номер 8914 от Иван Алексиев, кмет на община Поморие, относно приемане на решение за отправяне на искане за безвъзмездно прехвърляне в полза на община Поморие на правото на собственост върху поземлен имот с посочен идентификатор в град Поморие, одобрен със заповед. Всъщност, това е заповедта, с която е одобрен на кадастралната карта на град Поморие. Става въпрос за района около античната гробница, който е археологичен паметник. Вчера вносителя на докладната така подробно разясни приоритетите, които ще има община Поморие, но аз пак моля, все пак не всички общински съветници са присъствали, вносителя господин Алексиев отново да разясни. Уважаеми господин председател, уважаеми дами и господа общински съветници, става въпрос за тракийската куполна гробница. И тук конкретно обаче става въпрос в частта на сградите, където са на опитна станция Южни култури. Тъй като преди 7 години стартирахме тази процедура, знаете, или ако не знаете да ви уведома, далечната 1978 година с решение на тогавашния окръжен комитет е предоставено стопанисване и управление на тракийската куполна гробница на община Поморие. Но тогава имаше възможност да се кандидатства по един мащабен проект за национални паметници на културата. Стойността беше 10 милиона лева, а към ЮНЕСКО, които са, но там попадаше само Несебър, 10 милиона евро. Разработихме много добра концепция за социализация на гробницата с транспортни маршрути, паркинги и така нататък, но като дойде момента вече за внасяне на проекта, акт за собственост и всичко друго, се оказа, че има само този документ, който управляващия орган не го признава и започнахме процедура по... Това е идентичният случай, мисля, че в държавата са 2, паметника Шипка. Тогава стартирахме паметника Шипка, община Казанлък, мисля, че да не объркам общината, или Габрово и ние. И те са на същото разкрачено положение като нас, защото няма яснота как да се случи, те са на друга територия и така нататък. Това го казвам, за да разберете защо в момента разделяме процедурата. Поставих въпроса пред министъра на туризма, няколко месеца отне време екипа на Министерството да разбере проблема какъв е
И миналата седмица направихме една среща в Министерството на земеделието, тъй като това е част от Селскостопанска академия и земята е собственост на Министерството на земеделието. И стигнахме до следния извод и взехме следното решение. Тракийската куполна гробница, екип от Министерството на земеделието и Министерството на културата правят работна група, с която да изчистят гробницата, да според изискването на Закона за културно-историческото наследство да направят охранните зони. Охрана зона 1, охранна зона 2, а частта, където искаме да развием туристическата инфраструктура, да обслужва да обслужва тракийската гробница, да отделим. И това са тези 29 декара с прилежащите сгради. Административната сграда, старата оранжерия и бившата столова на опитната станция. Като там Община Поморие, и това е всъщност докладната, да поиска от държавата и чрез областния управител с решение на Министерски съвет да ни бъде предоставена безвъзмездно тази територия с тези сгради, за да можем бившата столова да се превърне в туристически информационен център с магазин за сувенири, в съседство един голям паркинг, пътя да можем също да обслужваме, автобуси и автомобили да спират до този туристически информационен център на паркинга и туристите да отидат пеша до куполната гробница. Тоест да не се влиза с автомобили навътре към гробницата. Възстановяване на съществуващите сгради, оранжерията и останалите 26 декара да ги превърнем в ботаническа градина. Паралелно днеска ми казаха, че нещата между Министерството на земеделието и културата се движат. След като се определят охранните зони, съответната комисия и заповед от министъра на културата се подпише, те пък ще внесат или ние ще изпратим писмо до земеделието с искане тракийската куполна гробница, която ще получи акт за изключително държавна собственост и няма как да ни бъде предоставена безвъзмездно, да ни бъде предоставена с акт на Министерски съвет за стопанисване и управление за 10 години. А тук да ни бъде предоставено безвъзмездно този терен и прилежащите сгради. Искам да уточня нещо много важно. Следствие на това имаме положителното становище на областния управител, защото и там направихме среща. Имаме положителното становище и на Селскостопанска академия. Следствие на вашето решение, веднага ще пратим писмо до Селскостопанска академия, за да вземат те решение на управителния си съвет и след това да подпишем едно споразумение за съвместна дейност между Община Поморие и Селскостопанска академия, което ще бъде представено на вас и одобрено от вас, като идеята е да се разработи цялостен туристически продукт, а именно посещение на тракийската гробница, ботаническата градина и посещение на градините на Селскостопанска академия. И в магазина за сувенири ще има специален щанд, където Селскостопанска академия да може да си продава продукцията, бадеми, праско и грозде и така нататък, защото те нямат възможност да се издържат. А по този начин в тази съвместна дейност ще има тази възможност със съответните алеи и подходи към засъжденията тяхните. И най-важното, което е, върху тази територия няма да се разрешава абсолютно никакво строителство. Само и единствено възстановяване на съществуващите сгради. Знаете, че там е в такава територия, архитектурна стойност, т.е. Улпи Анхиало, древния град Анхиало и по никакъв случай няма да се разрешава някакво ново или допълнително строителство, само възстановяване на съществуващите сгради и постройки. Всичко това, извървим ли го, това е първата стъпка, доста са нещата. След това сме готови да подготвим кандидатурата на Община Поморие да кандидатства пред ЮНЕСКО за вписване на куполната гробница към нематериалното културно-историческо наследство на ЮНЕСКО. И всъщност това решение отпушва цялата тази процедура. Това е накратко. Акта за собственост е от 1965 година, където след изследване
в областна управа се установява, че има едно разминаване, стария акт, кадастъра и така нататък. В момента екипа на областния управител много усилено работи да изготви новия акт за собственост, който е актуален, да го впише в Агенцията по вписване и до заседанието на Общинския съвет да имаме и акта за собственост. Изговорено е и с тримата министри ресорни, говорено е с премиера. Мисля, че този шанс не трябва да го пропускаме. Благодаря. Благодаря на вносителя на докладната записка. Колеги, проектът за решение да дадем съгласие да бъде отправено искане до Министерския съвет на Република България чрез областния управител на област Бургас за безвъзмездно прехвърляне в полза на община Поморие на правото на собственост върху този имот. И на второ място да възложим на кмета на община Поморие да направи искане чрез областния управител до Министерския съвет на Република България за това безвъзмездно прехвърляне. Мисля, че тук изобщо няма място за спор, но все пак давам възможност някой, ако желая да вземе становище. Да, Минаме призума просто предвид това, което е извършено, това е огромен труд от страна на администрация. Дали да дадем предварително изпълнение, за да не се губи време, ще трябва да се чака. Това вече просто, ако администрацията пожелае, аз съм съгласен да се даде. Носителя прецени. Администрацията да каже, вие казвате, да каже администрация. Нека първо да изслушаме общинските съветници. Госпожа Арнаудова, заповядайте. Аз исках първо да благодаря на председателя на комисията, че специално за тази докладна се даде възможност господин кмета Иван Алексиев да разясни за пореден път пред обществеността каква важна крачка е направена, защото обикновено гласност в нашата работа се дава се на някакви негативни нюанси, а по този път имаме, свръхположителен резултат, който след вчерашната комисия, където ни беше разяснено тези крачки, които следва да извървим към този дълъг път до постигане на окончателния резултат, да стопанисваме за 10 години куполната гробница, имаше проведена и среща на туристическия бранш, където отново кмета обясни всичко това пред туроператори и агенти. Те също изказаха мнение, че това е една голяма и много хубава крачка и посока в развитието на общината. И затова смятам, че наистина широко достъпната информация за тези крачки, които се правят, които може да изглеждат мънички, но са плод на много усилия, много разговори, на много труд и предстои да бъде извършен много труд, трябва да става достояние. Благодарим на кмета за всички тези усилия, защото от подобен род работа ще произлезат, само хубави неща за напред, не само за туризма, не само за гражданите, за всички гости и принципно за опазването и съхраняването на този исторически паметник. Това исках да кажа. Благодаря. Аз също благодаря на госпожа Арнаудова. Колеги, обединяваме ли се към този проект, така представения проект за решение, да дадем тук това съгласие? Мисля, че няма спор тук. Така. Следващата докладна записка е под номер 8930 от Иван Алексиев, кмет на община Поморие, относно определяне на представител на община Поморие в предстоящото извънредно общо събрание на акционерите на ОМБАЛ АД, което ще се проведе на 18 декември 2025 година. От нас се иска да определим господин Янчо Илиев, заместник кмет на община Поморие, за представител на общината в това извънредно общо събрание на акционерите и да го упълномощим да гласува съобразно интересите на община Поморие по предложения дневен ред. И при невъзможност Янчо Илиев да присъства, да определим господин Антон Лалев, директор на дирекция хуманитарни дейности, за представител на общината. Като също така на основание член 60 алинея 1 от АПК, предвид краткия срок за провеждане на извънредното общо събрание, да допуснем предварително изпълнение на настоящото решение. Някой желае ли да вземе становище? Няма.
приемаме проекта за решение, така както е предоставен с докладната записка. Следваща докладна записка под номер ОС 871 от Иван Алексиев, кмет на община Поморие, относно одобряване на проект на меморандум за сътрудничество в подкрепа на кандидатурата на град Бургас за Европейска столица на културата през 2032 година, като проекта за решение да подкрепим кандидатурата на град Бургас за Европейска столица на култура през 1932 година, да одобрим проект на меморандум за сътрудничество между община Бургас, Фондация Бургас 2032 и общините от област Бургас, съгласно приложение към тази докладна записка. И като трета точка да упълномощим кмета на община Поморие да подпишем меморандум за сътрудничество в подкрепа на кандидатурата на Бургас за Европейска столица на културата от името на нашата община и да предприеме всички необходими действия по неговото изпълнение. Мисля, че това е един изключително така сериозен плюс, бих казал, изцяло за развитието на областта ни. Някой желае ли да вземе становище? Приемаме проекта за решение. Следваща докладна записка е под номер ОС 887, отново от Иван Алексиев, кмет на община Поморие, относно предложение за приемане на допълнение към окончателен проект на план-схема за организация на движението за обект платено паркиране, кратковременно платено паркиране и забрана за паркиране на територията на град Поморие с граници, ще ви ги изчита, на изток до акваторията на Черно море, на север улица Солна, улица Нилон Хяло и акваторията на Черно море, на запад улица Европа, на юг акваторията на Черно море, включва улица Професор Стоянов, на север до улица Европа, като допълнение на схема за почасово платено паркиране в участъка на площад Свети Кирил и Методий. Става въпрос за паркирането на площад Свети Кирил и Методий, като е предоставена също така предоставен и самия проект. Предполагам, че всички сте се запознали. Някой желае ли да вземе становище? Така. Значи, проекта за решение обаче ни дава две възможности да приемем или не приемем допълнението към окончателния проект за план-схемата и на второ място да допуснем предварително изпълнение на настоящото решение. Аз предлагам на първо място да приемем, т.е. не на първо, а на единствено да приемем допълнението към окончателния проект. Ако някой желае да изрази различно становище, моля, заповядайте. Няма такива. Значи, считаме, че приемаме това допълнение към този окончателен проект. Следващата докладна записка е под номер ОС 904 от Иван Алексиев, кмет на община Поморие, относно приемане на наредба за изменение и допълнение на наредба 8 за определяне размера на местните данъци на територията на община Поморие. Уважаеми колеги, тези, които не са присъствали на вчерашното заседание, подробно както кмета, така и заместник кмет бюджет и финанси, разясниха и конкретизираха т.е. не тарифи, а увеличение на данъците, основанията за това. Но аз пак моля, все пак не всички колеги са присъствали на вчерашното заседание. Уважаеми господин Алексиев, като вносител давам думата на вас. Ако вие желаете, вече предоставете на господин Илиев. Да, благодаря ви, господин председател. Наистина докладната е много важна, защото засяга всички жители на община Поморие. Нормално е да има коментари, нормално е да се задават въпроси и затова ще помоля уважаемите общински съветници да ми позволят да дам думата първо на господин Янчо Илиев, заместник кмет бюджет и финанси, да изрази становището и след това, ако имате въпроси, заедно с него да отговаряме. Тук са и госпожа Щеляна Неделчева, директор дирекция местни данъци и такси, приходи местни данъци и такси, както и юриста на дирекцията, така че на ваше разположение сме, но първо да дадем думата на господин Илиев. Заповядайте, господин Илиев. Благодаря, господин кмете. Уважаеми дами и господа общински съветници, наистина вчера аз направих едно така по-продължително експозе. Днеска ще бъда по-кратък. Докладната записка е свързана с предлагане и актуализации на местните данъци, които са регламентирани в Закона за местните данъци и такси, обнародван
в далечната 1997 година. Те очертават приходната база за данъци на общините. Общините събират данък върху недвижимите имоти, данък върху наследства, данък върху даренията, данък върху възмездно придобиване на имущество, данък върху превозни средства и в Закона за данъка за физическите лица също са регламентирани и патентен данък. На първо място по отношение на данъка върху недвижимите имоти, както и вчера споменах, той не е актуализиран от 2015 година. За този период колегите са отбелязали, че минималната работна заплата от 380 лева ще отиде на 1200 за до година, т.е. около 300% увеличение, а пък инфлационният индекс, колкото и да е формален от декември 2015 до момента е над 54%. Към момента данъка за недвижимите имоти е 3 промила, 3 на 1000, а нашето предложение е да е 4 на 1000. Необходимостта от това е описана предвид след COVID периода. Знаете, че активно тикат инфлационни процеси, които оказват влияние и върху услугите, и върху материалите, които общината ползва за предоставяните услуги на общността. И след като се повишават значително разходната част и строително-монтажните работи, и услугите, и енергията, и разходите за труд и осигуровките, целесъобразно е съответно и приходната база да бъде актуализирана, за да отговаря на тази експанзия на разходната част. Иначе би означавало ние да не сме актуални към времето и съответно да не можем да поемем част от необходимите услуги, които трябва да предоставяме на общността. А те са редици, знаете, осветление, като започнем, ремонти на тротуари, благоустрояване на улици, ремонти на пътища и редица други детски съоръжения, площадки и така нататък. Това налага актуализация, ние да търсим съответните приходи, които да покрият тази разходна част. За целта, както аз вчера дадох пример, ако данъчната ви оценка е 1000 лева, до момента 3 промила е данъка, т.е. 3 лева данъка, на който плащате. Ако ви е основно жилище, вие плащате 50% от него, т.е. 1,50. Ние предлагаме от до година това да стане 4 лева или ако ви е основно жилище, ще е 2 лева. Съответно, от до година знаем, че е в евро, но това не променя нещата, защото там просто делим на 1,955 до 8,3. По отношение на автомобилите сме заложили, тъй като там има тройна система, която в едната си част отдава значение на мощността, на киловатите на колата. След това имаме екологичен стандарт, в зависимост от това дали е евро 3, 4, 5 и 6. И после имаме и увихтяване на тези автомобили. Там сме приложили с по 10 стотинки индексация на цените на киловатт, което средно сме изчислили, че ще окаже влияние около 15%. Т.е. ако сте плащали 100 лева до тази година за автомобила си, до година би стигнало до 115 с тази резерва, че всяка година при увехтяване сумата намалява. Се намаля, да, в зависимост от това. По отношение на патентния данък също сме направили лека актуализация. При него е много малка частта, от която се ползва, тъй като той е само за физически лица и търговци, които не са регистрирани, еднолични търговци, които не са регистрирани по ДДС. С това предложено увеличение на данъка на недвижимите имоти, на данъка върху превозните средства и патентния данък, съответно предвиждаме приходи
от данък недвижими имоти до година до 1 200 000, при събираемост 80% около 960 хиляди, до 300 хиляди от данък върху превозните средства и вероятно около 20 хиляди от патентен данък. Тоест, общо в максимален размер бихме очаквали около 1 500 000, 1 600 000 допълнително приходи, които да помогнат така, защото в края на годината да нямаме неразплатени разходи, които всъщност се получават на базата на това, че приходите не съответстват на разходната част. Поради увеличените стойности на всички услуги. За пример, пак вчера дадох, че преди да се освободи пазара на електроенергия, ние плащахме до 30 хиляди общо електроенергия. След освобождането веднага скочихме на 100 хиляди, на 70, в зависимост от потреблението. Тоест, близо 3 пъти скочиха плащанията за електроенергия. Разбира се, и за горива, и за други неща. Това е накратко. Вече имаме готовност да отговаряме. Благодаря за вниманието. Благодаря ви, господин Илиев. Някой от колегите желая ли да зададе въпроси към господин Илиев или изобщо да вземе някакво становище, да изрази мнение? Разбирам госпожа Кусева, заповядайте. Да, благодаря, господин председател. Няма да задавам въпрос, само искам да изразя личното си мнение. Считам, че началото на 2026 година не е момента да увеличаваме данъчната тежест върху хората. Да, безспорно общината има нужда от увеличаване на собствените приходи, но наистина смятам, че не е сега точния момент, а може да го направим в края на следващата година, за 2027 година. Всички знаем какво предстои, виждаме какво предстои през следващата година, което ще засегне и физически, и юридически лица, увеличаване на осигуровки, увеличаване на данък върху дивиденд, увеличаване на минимална работна заплата и така нататък. Така че това е моето лично мнение, че можем да изчакаме следващата година. Лично аз няма да подкрепя докладната. Чух аргументите, съгласна съм, но това е моето мнение. Благодаря ви, госпожо Кусева. Госпожа Арнолдова желая да вземе думата. Заповядайте. Да, благодаря. Аз изразих вчера своето мнение и моето лично мнение е, че аз в действията си ще подкрепя докладната, но може да ме поправите, ако бъркам. Мисля, че преди около месец време в нашата работа бяхме сформирали работна група, точно във връзка с тази докладна от колеги. Или се бъркам? Бъркам се. Тя беше за такса смет. Да. Да, и ако тази работна група се е събирала и обсъждала, тъй като случай е аналогичен, бих желала така за повече яснота в материята на докладната, колегите, които участват в нея, също да се изкажат. Ако имат мнение, разбира се, ако са формирали такова. Госпожо Арнаутова, работната група нямаше нищо общо с тази докладна и предложението за увеличаване на данък недвижими имоти, МПС, патенти и така нататък. Съвсем друга тема беше. Да, това го разбрах. Да, благодаря. Желаете? Понеже кмета... Да, господин Адамов, заповядайте. Колеги, аз мисля, че тази работна група, която създадахме за такса смет, припокрива и точно тази докладна, защото декември месец ще разгледаме план сметката, която е заложено увеличаване на такса смет. Така че тогава също, ако не подкрепим увеличаването на такса смет, няма да искаме кратност по-голяма на извозването на отпадъците и другите дейности, свързвани с отпадъците, но това вдигане на данък сгради, автомобили
произлиза от вдигането на всички тези данъци на национално ниво. И доколкото така съм запознат, на национално ниво сме една голяма. Казвам една голяма, защото и аз съм част от партия, която ръководи държавата. Повечето предложения за вдигане на осигуровките и на другите неща дойдоха, госпожо Кусева, от вашата парламентарна група и вашата партия. Така че аналогично ние трябва да ги дигнем, за да може да се покрием нуждите на общината. И за това аз съм за подкрепата и призовавам всички съветници да подкрепим докладната записка, защото от тази докладна записка ще произлезе всичко това, което ще се извърши през 2026 година. Ако ние не дигнем минимално, както е заложено с до 20% цените, не знам как ще можем да се покрием елементарните нужди на не само за капиталови разходи, но и за всички други текущи сметки, които трябва да се плащат. Благодаря. Благодаря. Да, заповядайте, госпожо Орнова. Извинявайте, но все пак, нали, общински са. Значи, колеги, аз също се консолидирам с мнението на председателя на съвета. Мисля, че той много точно го изрази и как да кажа, за такова непопулистично решение от наша страна никога няма да има подходящ момент. Действително, предстои ни нещо ново, но разходите ни са стари и те ще, как да кажа, те ще прогресират. Ние сме длъжни и закона ни вменява това задължение в много голяма сила да направим тази прогноза. Какво ни очаква следващия бюджетен сезон. И ако ние сега се страхуваме да го направим, значи страх ще има и през следващата година. Но този страх ще бъде гарниран и с сериозни финансови последствия за институцията, която представляваме. Съответно, през следващата година ние няма въобще да можем да отговорим на обществения натиск на нашите граждани, които ще изискват от нас активна позиция и задоволяване, нали, на някаква, как да кажа, потребност от тяхна страна да имат комфортна градска среда. Мисля, че ще направим един сериозен дефицит. Това не работи в наша полза. Затова смятам, че наистина трябва да подкрепим докладната, тъй както е внесена. Благодаря. Благодаря ви, госпожо Орнова. Давам думата на вносителя. Благодаря. Аз също ще взема отношение по темата, защото съм изумен от това, което каза госпожа Кусева. Приемам мотивите, верни са, но няма да я подкрепа, защото не е сега момента. А момента бил края на 26-та година. Госпожо Кусева, точно сега е момента, когато всичко се дига в страната. Не само минималната работна заплата, не само осигуровките, не само данък дивиденд, а всичко. От хранителни продукти, строителни материали и продажба на жилища, да кажем, и на автомобили. Ако преди 10 години или там 8 години квадратен метър в град Поморие струваше 750 евро, сега от 1750 евро нагоре. Тоест, ако ние не сме в крак с времето, ако не реагираме на промените и ситуацията, която е в момента, изтървали сме момента и края на 26-та просто ще бъде късно за всякакви промени, защото разходите, които трябва да се покрият, многократно изпреварват приходите. Не може едно жилище да се продава от 1800 евро нагоре, данъчната му оценка преди 10 години да е била 30 000 лева и да се е продавало за 750 евро, да не каже имаше цени 450 евро, сега да отива на 1800 евро и нагоре квадратния метър и данъчната му оценка пак да е 30 000 лева. Ние нямаме правомощията да пипнем данъчната оценка.
И много сериозно всички кметове, аз го казах вчера и днеска пак го казвам, го поставихме въпроса на редовната ни среща в Албена на местните власти, организирана от Националното сдружение на общините. Там са по ангажимент да се видят нещата и да се промени данъчната оценка. Ако данъчната, и всички кметове го заявиха, ако данъчната оценка се актуализира на всички имоти, тогава нямаше да се пипат данък недвижими имоти. Само че не се актуализира данъчната оценка и то се каза и от председателя на бюджетната комисия в Народното събрание, че това трябваше да се направи. Значи един имот в дадено населено място, не говоря за Поморие, с един голям двор от 1500 квадрата, който генерира страшно много отпадък, особено есента, когато се чистят градините. Колко е, господин Илиев? Примерно в едно от нашите населени места, къща с двор. Да. Зависимо от 5000 до 10 000. Така. И колко е данъка на един такъв имот? По 3 промила. Колко е? 5 по 15. Само, че жителите на населеното място пишат: ние си плащаме данъците, искаме редовно смето извозване. При 5000 лева оценка и 12,50 данък, то даже не трябва да има сметоизвозване, защото някога не може да го покрием. Така че, госпожо Кусева, наистина сега е времето за популизъм и демагогия, ама точно сега е момента да предприемем тези действия. Значи в тази зала, аз съм го казал и назад в годините, са се взимали и се взимат, и затова е залата на Общинския съвет, заседателната зала на Общинския съвет, и непопулярни решения. Тук не сме дошли да взимаме само красиви решения, а понякога се налага и непопулярни. Виждате за какво става въпрос? Аз се обръщам към всички общински съветници с една огромна молба. Загърбете личния и партиен интерес. Мислете за развитието на община Поморие. Много е рано да влизаме и да стъпваме на плоскостта на популизма и демагогията. Изтървем ли момента да актуализираме данъци, които не са пипани от 10 години, ние имаме смелостта администрацията да предложим изменение на данъците. Вие, ако гласувате, бъдете спокойни, всички атаки ще бъдат срещу кмета. Няма да са срещу вас. Но аз нямам притеснение. Но разберете, ако не поемете тази отговорност, наистина ние, казвам го съвсем отговорно, няма да можем да си покрием присъщи разходи. Най-елементарни. Колкото, защото господин Илиев вчера каза нещо много важно, което днеска не го каза. Ответната реакция е: ще съкратите разходите. Кое да съкратим? Електричеството, т.е. уличното осветление по населените места. Значи какво сме могли да съкратим? Съкратим. Много общините първа кандидатстват и са одобрени за подмяна на уличното осветление. Всички села вече са с LED осветление. Там имаме от 30 до 40% икономии, точно в навечерието на осветителния сезон. Много напред сме пред други общини в тази връзка. Уличното ли да спрем? Сметосъбирането ли да спрем? Да освободим, аз го казах вчера, да освободим служителите от чистота, които метат. Обаче почват снимките, ама контейнерите са приляли и около тях не са мете. Служителите от озеленяването ли да освободим? Тогава трябва да вземем тубите и да ходим да поливаме ние. Сте съгласни? Окей. Администрацията ли да освободим? Всеки вика, трябва да има контрол. То контрол става с човечета, с хора. То не става с роботи. Камери монтираме. Където монтираме камери, обхванем зоните. Зоните, които не са обхванати, там се случват нещата. Айде писмо от полицията, айде нови камери. Това също е пари. Софтуер. Тоест и изкуственият интелект е скъп. Разберете го.
И в тази връзка много прецизно е направено предложението за вдигане на данъците. Защото данък недвижими имоти максимално допустим е 4,5. Ние сме го предложили 4. И господин Илиев ви показа разликата. Вчера господин Анестиев направи друг пример с автомобилите. 14 или 15 лева ли беше разликата, господин Анестиев, със стандартен? 24-5. Значи, ние си позволяваме си купим автомобил за 1000 лева и накрая за 24-5 лева. Обаче, като се дигат цигарите, никой не скача. Като се промени цената на кафето по кафенетата, никой не скача. Като отиди след 2 седмици и виж, че салата е с още 1,50 отгоре, оставаш и тринкел. Бакшиш оставаш. Но тук общината, защото са едни търти и тук, където взимат едни заплати и нищо не работят. Искаме да направим инспекторат, точно за да засилим контрола, нерегламентирани сметища. Започва една тенденция да се образуват нерегламентирани сметища точно поради тази причина, че хората не искат да плащат, защото всичко им е даденост. Ама няма как да стане. Затова помислете много хубаво. Има време до заседанието. Казах го вчера и ще го кажа и днес. Комисиите са за това, за да обменяме мнения, спорове, да спорим, да изслушваме другия и да приемем мнението на другия, ако е по-добро от нашето. Обаче забелязвам, че на комисии няма такава активност, а на края на заседанието уж всичко е добре по комисии. Така и накрая 9/12 докладната не се приема. Ако имате въпроси, задайте ги, питайте, да не се налага после да правим извънредни заседания или да правим актуализации и така нататък. Но картинката още не е розова. Изправени сме пред голямо предизвикателство с влизането в еврозоната и въвеждането на общата европейска парична единица. Няма начин да няма сътресение и трусове първите месеци. Няма начин. Нормално е. Това е една много важна промяна. И е в началото на годината, след дългите новогодишни, коледни и новогодишни празници, когато семейните бюджети са почти изчерпани. И е нормално, видяхте една Хърватска, ето вече се стабилизира, но една Хърватска и тя получи съответното сътресение миналата година по това време, като влезе в еврозоната. Но 2, 3, 4 месеца, 5, влезе активния сезон и Хърватска вече е стабилна. Другото, което е, госпожа Арнаудова спомена вчера за срещата. Бизнесът стана и каза, че са доволни от туристическия сезон. Бизнесът стана и каза, че са доволни от работата на община Поморие, на администрацията и от всичко, и чистота, и озеленяване и така нататък. Тоест, ние вече сме задали едни стандарти. Тези стандарти обаче се поддържат чрез пари. Те само с желания и с идеи не стават. Трябва и пари. А за да развиваш и да поддържаш един стандарт, и да развиваш и социални дейности, колкото и да е, истината е, че без пари не става. Погледнете горе скандинавските държави, те имат най-високите данъци. Обаче имат най-високия стандарт. Точно поради тази причина. Ние не можем да пипаме данъчни оценки, не можем да пипаме съответни данъци държавни, които трябва с решение на Народното събрание. Но можем правомощията, които ни дава, да се нагърбим и да вземем решение и да ги пипнем. Ако това не направим, пак казвам, ще обречем хората на нещо, което не е добре и след това няма значение кой ще е виновен. Виж, хората ще кажат, кмета е виновен, аз ще обяснявам, а те общинския съвет ни го приеха, ще хвърчат и ни клипове по социалните мрежи и вместо да правим реклама на Поморие, ще си правим антиреклама. Което печелят кои? Конкуренцията ни. Конкурентните на нас туристически градове.
И после, къде сме били ние, къде са били те. Никъде не се разберем. Тук естествено, че конкуренцията ще спечели, когато има неразбирателство. Това е. Благодаря. Също благодаря. Да, заповядайте, госпожа Арнолдова. Аз във връзка с непопулярното решение искам да кажа, че все пак казвам, моето становище, че това не е непопулярно решение, необходимо решение. Но работата, нашата работа е да намерим баланса в тези отношения с гражданите по отношение на бюджетната политика на общината. Сега, законодателят е предвидил, и това е залегнало в практиката, и нормативната база на общинската администрация, да има механизми, които чрез една финансова дисциплина за гражданите, те да минимализират евентуално негативни такива последици. Именно, например, такъв механизъм е плащането на този данък до 30 април, когато хората ще могат да ползват 5% отстъпка от данъка си. Тоест, една финансова дисциплина от страна на гражданите да платят по-рано, съответно общината да събере вземанията си и да разполага с този бюджет, ще бъде в тяхен плюс и ще минимализира това увеличение. После има посредством други механизми, които да облегчат данъчната тежест. Това е примерно за хората с телкове, за хората, които има облегчение за основно жилище. Така че не е нещо, как да кажа, не са подложени на чак такъв голям стрес, при все, че от 10 години този данък въобще не е помръдвал. Благодаря. Благодаря ви, госпожо Арнолдова. Някой друг желае ли да вземе становище, да изрази мнение? Докторе, заповядайте. Уважаеми колеги, имам един въпрос. Знае ли някой колко жилища в Поморие са притежание на поморийци? Кореняк имам предвид, които 365 дни в годината живеят, и колко са собственост на хора извън града, предпочели нашия град за закупуване на ваканционно жилище. Аз съм се опитал да се направя така една груба сметка, без да е съвсем точно. Около 1/3 е на поморийци, всичко е друго. Хора купували от вътрешността. Тъй, че ние с това вдигане на данъка, макар и минимално, имаме уникалния шанс в идващата година, която, да не се лъжим, ще бъде за всички много трудна, да се събирате на средства. Гледам, доста неща има започнати и в квартала, и в града, да се приключат тези неща и да може да се посрещне новия туристически сезон. Всичко ще се вдигне. А тези хора, които живеят примерно малко време тук, за нас е един огромен бонус, че са предпочели града. Те ще си платят данъка в нашия град. Аз ще подкрепя докладната, защото начака много тежка 26-та година. Благодаря. Благодаря ви, доктор Христов. Да, заповядайте, господин Абрашев. Абсолютно, и аз съм съгласен с това, че докладната трябва да бъде подкрепена, тъй като е видимо, че не само в Поморие, което каза доктор Христов, че активно се работи върху видеонаблюдението, всичко, което господин Алексиев нас запозна, и няма как пред това, което предстои за следващата календарна година, общината да успее да продължи да надгражда всичко това, което прави за не само за гражданите, а и гости, изобщо за цялата община. Затова, че аз твърдо заставам за подкрепата на докладната. Благодаря ви, господин Абрашев. Колеги, някой друг колега желая ли да вземе становище? Да, заповядайте, господин Алексов. Да не ставам досаден, но в продължение на това, което каза доктор Христов, абсолютно вярно, и искам да разширя, защото все пак говорим за община Поморие. Това, което каза доктор Христов за Поморие, се отнася и за всички населени места. Изключително голям интерес за закупуване на имоти, точно
сега било ваканционни или сезонни, но за постоянно ги купуват хората и си плащат данъците и по населените ни места. Голям интерес към Медово, да не ги изреждам всички населени места. Бата, Лака интересът е невероятен. Каменар също. Порой, Гълъбец, Горица, Страцин, Козичено, абсолютно навсякъде. Така че това, което казва доктор Христов, абсолютно съм съгласен, защото интересът е изключително голям към община Поморие като цяло. Но той е голям, защото община Поморие се развива. Ако ние спрем развитието сега на община Поморие само от един страх, никой след време няма да ни го прости. Защото ще мине време и ще се разбере защо сме спряли развитието. А на финала на общия устройствен план, това, което предстои пред Поморие, мога да ви кажа, че наистина 26-та година ще е преломна за Поморие. Ако ние ударим пръта в колелата на община Поморие, никак няма да е добре. Вчера мина разширение експертен съвет по устройство на територията към община Поморие за приемане на предварителния проект на общия устройствен план. Това беше финалната крачка. Другото, което не сме длъжни по закон да направим този разширен експертен съвет. Държах да се направи, за да има представителност на абсолютно всички и да се види отново плана. Знаете колко обществени обсъждания направим. За да минимизираме всякакви пречки срещу приемането на плана. В момента архитект Дечева се е пропуснала часа, защото е излязла извънна в Фрези и последно там имат забележки да ги изчистим. Пътно областно в лицето на АПИ имат забележки, проектанти утре са в АПИ да ги изчистим. Знаете ли каква глупост накарат да правим АПИ? Автомагистрала Черно море, която е стартирала от 1985 година, идеята за изграждане на автомагистрала Черно море. В момента се дават два варианта. И трябва да се избере кой вариант да е окончателен. Направих си труда, естествено питах хора, експерти назад във времето. 1985 година стартира идеята за автомагистрала Черно море. Това е 8-я вариант на автомагистрала Черно море за 40 години. 8-я. 7-я и 8-я, защото ни предлагат два. Тоест за 40 години се предлагат само идеи. И в момента АПИ иска върху общия устройствен план да сложим двете трасета с сервитутите на трасетата. А вие знаете една магистрала колко платна и какъв сервитут има. И минавайки тези трасета, ние блокираме всичко. Едната минава през Каблешково, края на Каблешково. Така разположени трасетата блокират територията на цялата община. Категорично отказахме. Защото това е идея. Да изберат едно окончателно трасе, да направят парцеларен план и да кажат, това е трасето. Тогава ще го наложим. Но не може да имаш идея и да блокираш нашия общ устройствен план. И АПИ казват, ама ние ще го реализираме. Кога? 8 трасе, 7 и 8. И затова исках този разширен експертен съвет. Единодушно се прие всичко. В момента се работи върху окончателния проект. До края на годината да внесем общия устройствен план и да отивам на среща с министра на околната среда и води, защото там ще се внесе, да видим кога ще се насрочва, да го гледат експерти, да насрочат Национален екологичен експертен съвет. Миним ли през този експертен съвет? Екологичната оценка вече е положителна. Това отваря вече общия устройствен план, защото цяло Национален експертен съвет към регионалното министерство. И какво е предвидено в общия устройствен план? Много накратко. Отваряне на Поморие във всички посоки. Отваряме го като ветрило. Запазваме града ни, никакви нови застроителни зони като казвам града ни, от табела до табела урбанизираната територия в момента на град Поморие. Той е пренаситен, презастроен и ако ние допуснем други допълнителни строителни зони, това значи, че ще убием града. Нищо не разрешаваме, а отваряме града и
този стар град с квартал Свети Георги, всичко става основата на витрилото. Представете си едно витрило отворено. И тръгвам. Местност Кротирия, къмпинг Европа. Местност Лахана, от другата страна местност Кошарите. Жилищно застрояване, ниско строителство, с изключение на заварени пупове, където има по-високо строителство. 7,50 височина, двоетажни жилищни сгради, 20% плътност, 80% озеленяване. Приемане на общия устройствен план, веднага възлагане на тези зони, изготвяне на подробни устройствени планове и план за улични регулации. Понеже са земеделски територии, земеделските пътища са 4 метра. Веднага улични регулации с 8 до 10 метра широчина на улиците, с възможност и перспектива за паркиране. Оттам продължаваме надясно. Вчера след експертния съвет очакваме от Министерството на отбраната писмо за съответните поделения зад Гробищния парк и зад Винпрома за изнасяне на нашите предприятия, БКС, чистота в тези територии. Тоест всичко мръсно, що е като това да е извън града. Те са по 50, по 70 декара, могат да станат такива, точно такива зони, където да бъдат този тип изнесени дейности. Оттам пътя за Каменар. Виждате, започват халета да се изграждат. Там ще се даде възможност за производствени терени, точно за такъв тип халета, складове на едро, всичко друго, което е необходимо, защото логистиката е много добра. До Лъка даваме логистичен индустриален парк на Поморие. Само, че едното трасе минава през средата на парка. Ако не се реализира тая магистрала, защото 40 години не се реализирала, заминаване индустриалния парк. Оттам минаваме към Каблешко, разширяване на всички територии, които са на населените места и отиваме към Ахелой. Отпушване на Ахелой към морето. Затова днес архитект Дечева беше в Резии заради пречиствателна станция Равда, където слагат 400 метрова охранителна зона и не дават никакво развитие. А един комплекс е на 300 метра от ПСОВ Равда с положителното становище на Резии. Тоест не може да има двоен стандарт. Борим се да е минимума, който е 150 метра, ще го постигнем. Отпушваме Ахелой към морето и има изключително невероятен инвеститорски интерес в момента към община Поморие заради този общ устройствен план. Даваме невероятен тласък. Това е много труд, много нерви, много време, много години. И ако ние не направим тази стъпка сега, всичко ще се върне назад, ще се срине. Аз ви казвам, ще се върне с страшна сила не върху нас, защото ние след 2 години ще се заминем от тук и голяма част от нас сигурно няма са в тази зала. Само, че оставаме в този град, оставаме жители на този град. Нашите деца живеят тук, искаме да останат тук, да живеят, да работят, да си раждат децата тук, само че те ще заминат. Защото Бургас е много близко. Виждате какво става Бургас, как се разширява бързо, с бързи темпове. Ние ако ни гоним Бургас, а в момента го гоним Бургас, не го гоним, ние бягаме наравно с Бургас. Ако ние не сме наравно с Бургас, заявявам ви, че в близките 10-15 години Поморие ще стане квартал на Бургас. Ако обаче ние гоним Бургас, ние ще останем Поморие. И от такива решения се защитава Поморие. Това е истината. Защото нашата табела Поморие ще отиде до военно-почивния дом. Знаете го къде е? Почти до летището. Оттам ще започва Поморие, истинското Поморие, защото всичко това го даваме урбанизирана територия. И ставаме наистина град с визия, с перспектива, с развитие. И възможност за развиване на туризма, защото имаме стар град, имаме артефакти, имаме археология, имаме история. Само, че имаме и съвременност, която е в периферията. Имаме и възможност за създаване на работа
при младите. А университета ще се окаже, че е по-близко до нас, примерно един професор Асен Златаров, който се развива толкова бързо, по-близко до нас, отколкото от центъра на Бургас. И тогава ще стане така, че Бургас ще не е предградието. Както е било. И не могат да избягат от историята си. Така че дайте да продължим тая история и да я донапишем в бъдещето. В настоящето обаче сега, за да остане в бъдещето. Но тук се иска смелост, иска се визия, иска се решителност. Аз я имам, екипа ми я има, надявам се, че и вие имате. Защото сме заедно. Благодаря ви. Благодаря на господин Алексиев. Колеги, някой друг желая ли да вземе някакво становище? Да, сега само... Да. Аз само искам да изложа един факт, като не искам да ангажирам някой от колегите дали да гласува за или против проекта за решение. Направих си труда, понеже е споменато в докладната записка, че така най-масовия данък, а именно той за превозните средства, ще се увеличи с 15%, при което аз така бях малко скептично настроен, в зависимост от формулата, която се получава при изчисляването на този данък. Сега, в член 15 в параграф 1 там няма изобщо какво да размисляме, от 3 стават 4 промила. Значи, ако ти е 150 лева данък, става 200 там или... Вече малко по-различно става за превозните средства и тъй като знаете, че постоянно се увеличават и превозните средства, направих една груба сметка, взех така един среден автомобил клас от 100 кВт при Евро 3, така леко старичък, такива, които най-масово се ползват в общината. До този момент при мое изчисление, възможно е и аз да греша някъде, но като се поставих цифрите във формулата, до този момент собственика е плащал 144 лева, с новия данък ще плаща 170 лева, 26 лева разлика. Не знам, много ли е, малко ли е, всеки от вас може реално да направи. Да, това е за една година. Да. Да, така. Овехтяването, да, не съм го сложил, чисто логически по самата формула направих това, но имайте в предвид, че колкото е по-нов автомобила, то толкова по-нисък ще му е и данъка. Нали? Там вече цифрите са съвсем различни. Естествено пък, че като мощността му е по-висока, тогава данъка нормално е да е по-голям. Нали? Да. Но в крайна сметка сега не мисля, че това е проблема за един проблем по отношение на плащането от страна на населението, тъй като всички вече имаме по 2 и 3 автомобила. Това значи, че имаме възможности да се платим и данъците. В крайна сметка пътуваме по пътища, искаме да са ни хубави пътища, условията за управление да са добри, трябва и да се плаща. Сега, колеги, дискусията приключва по отношение на проекта за решение. Сега само тук е забелязано, тъй като при промяна на териториално-селищните устройства е забелязано, че все още съществува в самата наредба 8 село Каменар. В тази връзка предложението е проекта за решение така както е целия от параграф 1 до параграф 6, а именно до наредбата влиза в сила от 1.1.26 година, да стане като точка 1. Същевременно да има точка 2 в проекта за решение с допълнението в член 50 от наредба 8 в трета зона село Каменар да се чете квартал Каменар, както и навсякъде в наредбата. Тъй като вече не съществува село Каменар, а това е селищно образование, което е към град Поморие, именно квартал. А по крайна сметка сега е председател, а не оттам. Неудобно е да кажем това от село. Съгласни ли сте? Добре. В кръга на шегата, естествено.
Той там е. Добре, докторе, да, благодаря, нали, приключи. Основно беше, че градовете край морето с изкупуването на тези жилища, за разлика примерно един град някъде забит в вътрешността, плащат и хора, които не живеят 100% при нас. Ние сме облагодетелствени. Ако той не може да го използваме, не знам какво. Да, така е, съгласен съм. Благодаря ви на всички за така сериозната дискусия, която проведохме и диалога. Значи приемем проекта решение с това допълнение, което го направихме. Следваща докладна записка е под номер ОС 911 от Адам Адамов, председател на Общински съвет Поморие, относно предложение за избор на аудитор на МБАЛ Поморие ЕООД. Колеги, извинявам се, че се намествам на тишина малко, за да може да завършим. Проекта за решение да изберем госпожа Мариана Костадинова Апостолова, дипломиран експерт-счетоводител, регистриран като аудитор, да извърши годишния финансов одит на МБАЛ Поморие ЕООД за 25-та година. Ако не се лъжа, тази жена от дълго време, само тя осъществява тази дейност. Да, на двете дружества. Някой желая ли някакво становище? Не приемаме проекта за решение. Следваща докладна записка е под номер ОС 912 от Адам Адамов, председател на Общински съвет Поморие, относно предложение за присъждане на звание почетен гражданин на Поморие на професор доктор Ана Иванова Кочева, като проекта за решение на основание наредба на Общинския съвет Поморие за морално стимулиране на физически лица с особени заслуги към община Поморие, Общински съвет Поморие удостоява професор доктор Ана Иванова Кочева със званието почетен гражданин на град Поморие. Подробно са описани мотивите, с което е внесена докладната записка. Някой желае ли да вземе становище, да изрази мнение? Не, приемаме проекта за решение, така както е внесен с докладната записка. Следващата докладна записка е под номер ОС 931 от Бейхан Али Мустафа, председател на Комисията по образование, култура и вероизповедание, здравеопазване и социална политика относно отпускане и изплащане на еднократни парични помощи в полза на физически лица при раждане, осиновяване и отглеждане на деца на територията на град Поморие. Проекта за решение да отпуснем изплащането по банков път на еднократна парична помощ на новородено дете в размер на 1077 лева по заявление на Николай Колбасанов и по заявление на Веселина Таслакова, отпускане на същия размер за еднократна парична помощ за новородено дете. Някой нещо желае ли да изрази някакво становище? Няма. Приемем проекта за решение. Следващата докладна записка е отново от председателя на комисията по номер е 932 от Бейхан Мустафа, председател на комисията по образование, култура, вероизповедание, здравеопазване и социална политика, като и това е в същата насока. Да дадем съгласие да се предоставя еднократна безвъзмездна финансова помощ. Това е вече за медицински нужди. На лицата Кирил Стоянов от град Поморие еднократна безвъзмездна финансова помощ в размер на 500 лева и на Неделчо Димитров, трима човека са, Неделчо Димитров също в размер на 500 лева и на Юсин Хасан от село Страцин също финансова помощ за медицински нужди в размер на 500 лева. Някой желае ли да вземе? Не да изрази? Няма. Приемаме проекта за решение. Следваща докладна записка под номер 8934 от Адам Адамов, председател на Общински съвет Поморие, относно правилник за изменение и допълнение на правилник за организацията и дейността на Общински съвет Поморие, неговите комисии, взаимодействието с общинската администрация на община Поморие. Сега, тук проекта за решение да приемем правилник за изменение и допълнение на правилника за организация и дейността на Общинския съвет и неговите комисии, като
Същите са изложени в 7 параграфа. Желаете ли да ги чета изцяло целият проект? Предполагам, че всеки един от вас го е чел. Така. Някой желае ли да изрази някакво становище? Не. Да, заповядайте, господин Адам. Искам само да обясня, извинявам се, какво наложи промяна на правилника за организация дейността на Общински съвет Поморие. До мене пристигнаха 2 оферти от 2 фирми за изграждане на електронно гласуване и всичко, което е свързано с дейността на Общински съвет Поморие. Двете оферти бяха изпратени до Общинската администрация и беше одобрена по-ниската оферта. Предното заседание на Общинския съвет в актуализацията беше заложена сумата, беше приета от нас, общинските съветници. Фирмата има възможност до заседанието на Общинския съвет, което ще бъде, ако го приемем другата седмица на 27, да монтира абсолютно всичко и да дойдат след заседанието да направят една презентация на целия Общински съвет. И ако имаме някакви въпроси, те да ни разяснат, нашите притеснения, ако ги имаме такива, също да не се обясни от тях от първо лице. И ме увериха, че 24 часа, 24/7, както е модерно се казва, те са на линия, при всякакъв един проблем могат да реагират на момента. Проведах се среща с тях преди това, присъства и господин Диан Гошев. И аз останах така учуден, че той изказа така много ласково за фирмата, която знаем, че този сектор е малко по-специфичен. И така надеждата ми е, че щом той ги хареса и ние ще останем доволни. Другото, което искам да кажа, защо се спрях и аз на тях, те са 2 братя. Един е бил общински съветник в Белослав. И това го е принудило да направи тази програма. Тя е, щом аз, който не съм много добре запознат с техниката, я разбрах от първия път, и е направен да следва общинския съветник, а не общинския съветник и техническите лица в общинския съвет да следват програмата. Така че това наложи промяната в правилника, за да може да преминем към електронно гласуване. Мисля, че няма да представлява трудност и дори ще облегчи много от работата, както на мен като председател, така и на общинските съветници. Ще се вижда всичко, се изписва всичко и така. Това исках да кажа, за това се наложи да променим правилника и в съкратения 14-дневен срок не са постъпили някакви искания или възражения. За това, като приемем живот и здраве на редовното заседание на Общинския съвет докладната, още за следващите комисии ще бъде внедрено. Това пропуснах да кажа, че и комисиите ще се провеждат с гласуване също електронно. И тогава ще се вижда, ще бъде по така направено, ще бъде по комисии. Всяка комисия се гласува за нея, ще излиза резултата за дадената комисия, после ще излиза обобщен резултат. Докладните също ще бъдат изписвани на мониторите, не изцяло, но заглавията на докладните. Така че колегите да можем да се ориентираме, ако някой е пропуснал, какво се гласува и за къде се водят дебатите. Също ще има и време, показано на самия монитор, кой колко време има за реплика, дуплика или изказване. Благодаря ви, господин Адамов. Колеги, някой друг иска ли да изрази някакво становище, мнение? Няма. Значи обединяваме се към приемане на проекта за решение, така както е предложен. И накрая
Постъпило е едно предложение от група граждани, сред които съм и аз, не крия това, до кмета на община Поморие и копия до председателя на Общинския съвет Поморие относно присъждане звание почетен гражданин на Мария Генчева Овчарова. Вчера дъщерята на Мария Генчева Овчарова, госпожа Нина Хаджийска, подробно обясни пред общинските съветници, което бяхме тук, мотивите относно предложението. Съжалявам, че днес се няма, но всички можем да се запознаем или по-скоро сме се запознали с предложението, а от записа от вчерашното заседание може да се запознаем с изказването на госпожа Хаджийска. Някой желая ли нещо да изрази някакво становище? Няма. Мотивите са, че това е един учител в град Поморие. Не знам, вие сте доста по-малък, едва ли ще я помните. Да, починала е жената. Тя беше моя съседка. Между другото, аз не вярвам тук някой, който да е учил при нея, да не е изпитал нейните шамари, но особено аз много често съм. Да, такова, ама то е било за добро. Ама и заради това бях един от първите, който се подписа в подписката за присъждане и удостояване на това звание. Да, етичния кодекс. Да. Допринесла е много за града. Сега, нека за спорта изобщо като цяло. Тя е един от учредителите на волейболни отбори в града ни и на всякакви други дейности. Беше изключително дейна жена. След своето пенсиониране се отдаде така на по-публични дейности, като културни мероприятия, беше председател на Съюза на инвалидите, разработи това дружество. Така. Да. Не само това. Беше изключително сериозен общественик, с две думи. Добре. Колеги, благодаря ви за присъствието и за уважението. Закривам заседанието. Колеги, само да